Уран в питейната вода на Харманли и две села. Водата в Харманли и в двете близки села, Надежден и Остър камък, временно е обявена за негодна за пиене заради установени завишени количества уран. При извършен лабораторен анализ е отчетена концентрация от 31,2 динаклонена черта L, което надвишава максимално допустимата норма от 30 динаклонена черта L, съобщиха от местната общинска администрация. Отговор на ситуацията общината и ВиК операторът са организирали снабдяване с безопасна питейна вода. В детските градини ще бъде осигурена бутилирана вода както за пиене, така и за приготвяне на храна. За кухните на социалния патронаж и за дневните центрове ще се доставя допълнително количество вода, подходяща за готвене. На територията на ВиК Харманли ще бъде разположена и стационарна водоноска, от която гражданите ще могат да вземат вода за пиене. Очаква се мерките да останат в сила до нормализиране на показателите и получаване на нови лабораторни резултати. За още новини не забравяйте да последвате стадото.com.